Иол Николов спечели традиционното състезание по бягане и Вайло. То се проведе вчера в Велико Търново. Атлетът от Мездра, който се състезава за атлетически клуб Орхания Ботевград, доминира в надпреварата на 6 км при мъжете с време от 19 минути и 45 секунди. Негови подгласници станаха Стоян Владков и Исмаил Сенанджи. При жените балканската шампионка на Маратон Маринела Нинева взе победата на 6 км с време от 24 минути. Втора остана Моника Георгиева, която надделя над балканската шампионка по планинско бягане за девойки под 20 години Ясна Петрова. Състезанието събра едни от най-добрите бегачи в България, като стартове имаше и за юноши, девойки, момчета и момичета, както и за любители.